Сблъсък между крайно леви и крайно десни младежки организации в столичния градски транспорт завърши с четирима тежко пострадали. Първоначалната информация беше, че десетина маскирани мъже с качулки са се качили в трамвай и започнали да налагат граждани, които отивали на протест срещу лошите условия в бежанските общежития в Бусманци. Впоследствие обаче се оказа, че сблъсъкът е избухнал между младежи, членуващи в две крайно враждуващи групи. Едните от младежката българска комунистическа партия и други от неофашистка организация. Един от ранените е 17-годишно момче. Той е с фрактура на ляв лакът, лява ключица и кост на лява длан, както и рани по главата. Всъщност нападателите са измежду крайно десни политически групи, неформални младежки политически крайно десни групи. Някои от тях самоопределят себе си като националисти, други национал-социалисти, хитлеристи, целият диапазон на неофашизма. Нападат политически причини хора с леви убеждения. И просто явно с цел физическо унищожаване, защото аз по друг начин този акт на насилие не мога да го оценявам. Това е може би третото или четвъртото нападение върху моите познати приятели, само за период от около година. Заради тяхната активност. И се убива студентска активност, била за техните убеждения, леви убеждения в някаква степен. И това е от много организирано нападение, извършено по политически мотиви. В други европейски държави има такива случаи. Вижда се, че и в България има фашизъм. Друг пострадал е със сериозна травма на главата и е настанен за наблюдение в окръжна болница. Свадата между двете крайни формации избухнала в трамвай номер 20 на предпоследната му спирка край столичната гара Искър. Част от побойниците били с маски и носили добре познатите преподобен род сбивания, боксове, тръби и карабинери.